Това ден продължава, уважаеми зрители. Антон Кутев е тук при мен. Представям ви го като бивш говорител на служебните кабинети на Стефан Янев и на Гълъб Донев, но добре познат на вас и в активната политика, бивш народен представител. Здравейте, господин Кутев. Здравейте. Как ви изглежда политическата картина към днешна дата? Случиха се доста любопитни събития последните две седмици. Визирам отхвърлянето на служебния кабинет, който предложи госпожа Кожарева, реакцията на президента, Калин Смянов като голямата ябълка на раздора и се оказа толкова ключова фигура в изпълнителната власт. В крайна сметка вече е сменен с Атанас Илков. Главчев направи това, след като и ГЕРБ казаха, че искат оставката му. Изобщо, какво е вашата равносметка към днешна дата? И за съжаление, нищо хубаво няма в цялата тая работа, освен продължаващо раздробяване на пространството и нищо друго не може да очакваме от и развитие на там. А иначе добре е, че ще има правителство. Всъщност българската конституция е така направена, дори след малумните промени, които ни се случиха последната половин година, че не може да няма правителство. Тоест, може да няма парламент в даден момент, но не може да няма правителство. Така че добре е, че го имаме, добре е, че все пак по някакъв начин се запазва някаква стабилност. Аз не мисля, че трябваше да променя кой знае колко ново министри Главчев. Проблема за мен в този случай е, че Главчев продължава да бъде премиер по простата причина, не че имам против лично него, а това, че в досегашния си мандат всъщност един от основните проблеми за правителство беше той. Тоест, ако имаше тежки издънки в правителството, като вземе там и декларациите по Сребреница, като вземе назначение уволнение на ключови хора, които или на областни управители и така нататък, т.е. ако имаш някой, който създаваше постоянен конфликт с обществото, беше Главчев. Министрите, даже деца вика, се справяха сравнително добре, някои от тях особено добре. В това число, като казвате министрите, включвате ли и до скорошният министър Калин Стоянов? Не, честно казвам, не го включвам в смисъл. Очевидно, той се превърна в проблем, но сега, до каква степен това, че смениха Калин Стоянов, означава, защото очевидно контекста на смяната на Стоянов беше едно подозрение в голяма част от съдите в България, че той е свързан с Делян Певски, че благодарение на него Делян Певски ще може да си купува гласове. Сега, дали като го смениха с друг човек, аз не познавам между другото господин Илков и нямам никаква представа, чий човек е, как е назначен и какви общи интереси обслужва, така че нищо не мога да кажа за това как ще стане на там. Но лично аз не смятам, че Делян Певски ще спре да има вълнение от купуването на гласове или ще намаляват парите, които е склонен да даде в политическата си кариера. Звучат ли ви правдоподобни коментарите, които между другото дойдоха по отношение на Атанас Илков като вече настоящ вътрешен министър? Тогава беше още спекулация неговото име. 9 часа преди на практика да предложи Главчев новия състав на кабинет, Кирил Петков обяви, че това е човек Пеевски Борисов, избират един вид Атанас Илков. Още една позиция, Борисов и Пеевски пак ще правят избори, вече е позиция на ППДБ. А Божанов днес в ефира на БНТ заявил, Атанас Илков е проводник на изборните интереси на Пеевски, т.е. поддържа се тази линия и по отношение на ушново избрания, различен от Калин Стоянов министър. Вижте, аз много бих се очудил, ако ППДБ поддържаха друга линия. При тях по принцип отношението... Политическа ли е изцяло тази линия или има наистина аргументи в тази посока? Аз не мога това да кажа. Пак ви кажа, аз не познавам достатъчно добре системата на МВР и самия път на господин Илков, за да мога да кажа дали има основания тези обвинения, че той е същия. Лично аз очаквах даже в публични изяви бях казал, че очаквам да се появи прокси. Не знаех дали ще господин Илков или някой друг. След като, вижте, ако приемам, че Делян Певски има достатъчно власт, за да управлява до такава степен държавата и МВР, и служби, и съд, и прокуратура, каквато поне го обвиняват или поне се очаква, че го прави, нямаме голям проблем да си намери следващ заместник. Какво стана, когато сменихме главния прокурор, предишния Иван Гешев, сложихме Сарафов? Какво се провери в прокуратурата? Кое от делата, които имаше срещу ГЕРБ или срещу Певски, тръгнаха на някъде? Тоест неща, които засягат тяхни интереси, ми нито едно от тях. Тръгват само делата, които те са решили, че в момента могат или искат да пуснат. И тази зависимост, политическа зависимост, според мен е очевидна. Тук колко е философията се направи също? Тоест, това подозрение го има. Дали това се случва така? Тоест, дали наистина този човек ще защитава интересите на Пеевски? Тоест, какво значи да защитава? Какво се очаква, че ще направи вътрешния министър в полза на Пеевски по време на избори? Ми няма да го лови, когато той купува гласове.
Не само Пемски, вероятно всеки друг. Това е очакването. Тоест подозрението е, че едни хора си купуват гласове, а МВР се прави на ударно и няма да използва всички сили на закона, за да спре този това престъпление. Сега, това е престъпление. Това беше аргумента на президента Радев, между другото, когато отхвърли състава на госпожа Кожарева и даде предложение до 15 часа в миналия понеделник да се срещнат отново и да предложи някой друг за вътрешен министър. Не е Кален Стоянов. Тя категорично отрече, няма да обобщавам всичко това и да го разказвам отново, защото го гледахме, обсъждахме, анализирахме. Въпросът е, можеше ли президента Румен Радев да действа по различен начин вчера и отново да отхвърли състава на кабинети. Изобщо неговото поведение олицетворява ли битката Пеевски Радев, защото такава битка очевидно задочно се провежда според диалога, който, пак казвам, задочен водят през медиите. Господин вижте, Кеш, господин Магницки, така то нататък. Няма как да не се получи тази битка Пеевски-Радев. Друг е въпросът, че нали, аз не смятам, че президентът се натиска да води битки с когото и да било, но конкретно с Пеевски се налага. Налага се по простата причина, че господин Пеевски по някакъв начин успява вече години наред да комбинира най-лошите практики в политическия живот. В смисъл, големният проблем на европейската демокрация, в това число и на българската, е постоянното поделиване на парите от политиката в бизнеса, което минава през обществени поръчки и куп други механизми, и после обратно от бизнеса в политиката, което минава през корупция. Тоест, когато имаш бизнес субекти, които са вързани с политически субекти, и когато някой има очевидна власт и в политиката, като председател на една от парламентарните партии, и в бизнеса, като човек ръководил куп бизнес и половината фалирани от самия него, но това е друг въпрос. И в съди, и в правосъдната система, защото се говори за въздействие върху съди и върху прокурори, които очевидно по някакъв път се оказват факт. Тоест, когато имаш това, това е недопустимо връзване и е нещо, което в съвременната демократична система не може да позволи и не бива да позволява. Това е проблема на Пеевски. Тоест, не е проблем в това дали той е умен или не е, дали той има някакво бъдеще, дали е грозен или е красив. Това не е проблем. Проблем е, че връзваш бизнес, политика и съдебна система, което всъщност накрая прави мафиотска структура. Как ви звучи тогава битката, която по думите му той води, с цитирам Дерибейте? Вътре в движението за права и свободи, тези процеси, които наблюдаваме, и те имат и своето развитие и към днешна дата. Но и изведнъж разследване от 2019 година, което мои колеги, които ми гостуваха в студиото, говореха, че това е олицетворение, например, на разследване на трупчета, сложено дълги години. Говоря за Румен Гайтански, за тези милиони, 150 милиона от ББР. Артикулира директно обвинение към Доган за едни 30 милиона от ББР също. Междувременно Ахмед Доган е изхвърлен, цитирам колегите от сега, цитирам от борда на ТЕЦ Варна. Бившият транспортен министър Данаил Папазов е поискал отстраняването му като член на съвета на директорите. И още, и още. Те, по принцип, защото той няма какво да прави като член съвета на директорите на ТЕЦ Варна точно, така че това, че е изхвърлен от там, да си вика, сигурно трябва да стане по-рано. Въпрос обаче в този случай за мен е, че са делата на трупчета. Защото това е начинът, по който се прави това. И аз се сещам за куп други дела, които не се раздвижват. Примерно, аз продължавам да си говоря за автомагистрала Хемус, където не става дума за 150 милиона, става дума за милиард и половина, т.е. 10 пъти повече, но там движение няма. Това е този казус, който Бойко Рашков ли обяви от парламентарната трибуна за чувалите с пари? Точно така, само че той обяви само за един лот. Там, господин Кутев, прощавайте, че ви питам, може би би следвало аз да оповестя какво се случва, но нямам никаква идея според разследването и изобщо до къде се стигнало. Нищо не стана, стигна се до това, че само в това, което Бойко Рашков изнесе, но то касаеше само един от лотовете. Значи там става дума за общо 9 лота, по които са изхарчени милиард и половина. Бойко Рашков задвижи едно за пране на пари, където мисля, че има някакви присъди, но то касае един лот, пак казвам, по който са, примерно, изтекли 100 милиона или 60 милиона, ставаше дума. А общата сума е милиард и половина. Платени са, и това са по договорите 18-19 години, платени са милиард и половина, няма магистрали, на места не е започнано строителството, нищо не е построено, няма и парите. Ето ви го случай, който спокойно е за прокуратурата отдавна. Той влезе в прокуратурата. Много хора сме сезирали, включително и аз съм участвал в това сезиране на прокуратурата. И нищо не се случва. Това е само един от примерите. Има такива десетина примери. Тоест, прокуратурата какво прави съдебната система? В даден момент се задвижва, но се задвижва, когато някой каже.
Другите два стоят на трупчета. Това е основният проблем на държавата. Искам да ви кажа, че аз отдавна твърда, че трябва да се смени политическия елит, защото особено в партийния елит в момента е напълно опроверган. И за това не може да се правят правителства. Как да се смени обаче, господин Кутев? Трябват ни нови политически субекти или... Не, трябва ни работеща прокуратура. В момента, в който заработи прокуратурата... Ето, оставката на Гешев, той си я скъса, след това беше отстранен. Добре. Отидохме към конституционни промени, говорихме за временно изпълняващ длъжността главен прокурор, който действа и в момента, обаче не е ясно кога ще имаме нов главен прокурор. Не е ясно с Висшия съдебен съвет, който се раздели на съдийска и прокурорски съвети след промените, какво се случва. Пак буксуваме, пак съдебната реформа е клише. Буксуваме, защото е не клише. Тя просто това, което нарекаха съдебна реформа от ППДБ, е нефелно. То не може да доведе до резултат. Кой може да направи наистина тази реформа? Вижте, сигурно трябват добри юристи, вероятно трябват, може би за добра съдебна реформа трябват някакви промени конституционни, които могат да ги направи не велико, а нормално народно събрание, но тези, които бяха направени, със сигурност не свършат работа. И това и аз още като депутат на времето съм го говорил, защото идеята да се раздели Висшия съдебен съвет на две квоти, тя не е от вчера. Тя си стои от 5 години 6. Христо Иванов си е бутал от не знам си кога, си добре хубаво, като разделихте Висшия съдебен съвет на момента, какво се случи? Кое от всичките неща заработи? Как съда и прокуратура почнаха да работят? Просто това е глупава идея. Тя може би не е лоша сама по себе си, но тя не решава проблема, пред който сме поставени. Как може да се реши? Аз не смятам, че аз съм човека, който може да каже, защото не съм юрист, и не съм, нямам практика в съдебната система. Тоест, предполагам, че има хора, които могат да дадат куп решения. Но едно съм сигурен. Големия проблем в момента на България е прокуратурата. Тоест, това, че в прокуратурата нещата влизат, засядат там и излизат, когато си реши главния прокурор, е огромен проблем. Само как да припомня, да, и тук да припомня всичко това, което се е случвало в съдебната ни система, чудовищните факти от антикорупционния фонд, разследванията и Мартин Божанов нотариуса. Комисии се правиха времени в парламента, да. И какво от това резултат? Не, вижте, в България времени комисии, аз съм участвал в времени комисии в парламента, които да разследват определена ситуация на времето, където идва шефа на НСО и хили ми се отсеща, аз тогава съм депутат и казвам, аз просто няма ви дам тия данни. И ти нищо не можеш да направиш. Седи човек и вика ми, няма да ви ги дам. Бе, гледай си работата. Нали? Това е. И това може да го направи всеки, който поиска. Тоест, парламентарните комисии за разследване в българския парламент не са като ние в американския сенат. Има огромна разлика между двете. В Конгреса. Там няма, тия неща не могат да се случат там. Но за България едно съм сигурен. Ако прокуратурата само за половин година заработи като хората, политическият елит е сменен. Защото аз съм убеден, че огромна част от политическия елит е силно зависим от прокуратурата, което ще рече, че има криминални дела, в които той е замесен. И тук ви питам, как тогава законодателната власт, визирам депутатите, които след малко, между другото, ще чуем на влизане в сградата на парламента, могат да направят тази промяна в прокуратурата, изобщо в съдебната власт като реформа. Без да се фиксираме на никакви имена или конкретни личности. Няма нужда. Кардинално трябва да се реформира. Точно така. Аз сега пак ви казвам, аз нито съм юрист, нито съм работил в съдебната система, за да мога да дам точните дефиниции. Приемам хипотезата, че политиците наистина са зависими в някаква степен. Хипотеза. Ние не сме съд, не можем да кажем и да доказваме. Да. Но ако влезем в тази хипотеза, как тогава излизаме от този омагьосен кръг? Ами вижте, клише. Честно казано, това, което аз съм виждал по отношение на съдебна реформа в европейските държави, каквото можахме... Нашето законодателство е много близко до европейското. Ние какво сме успяли пък с годините да вземем от европейското законодателство, го пренесли. Ако видя някъде добър модел, аз лично бих инициирал пренасенето в България. Но ние сме направили всичко. И стигаме до ситуация, когато дама, то при нас пак не работи. Що не работи? Ами защото хората са такива. Защото когато в Европа платиш на едни хора много големи заплати и тези хора като взимат много големи заплати, защото са конституционни съдии, те от тук нататък решават по съвест. Дама, в България се оказа, че те хем взимат много големи заплати, хем не решават по съвест. А решават по някакъв друг начин, защото очевидни проблеми стоят за решаване и се решават по един начин, който е абсурден за всички ни. Ние го виждаме. Всички го знаем. Те самите го знаят. Но това, че те са със 7 годишен мандат и че получават огромни заплати, не е гаранция за това, че те ще решават по съвест. Ето го проблема. А иначе решението за това как се прави конституционен съд е също като в Европа. Само, че там работи, тук не работи. В България едни от най-мощните хора финансово, които законно си получават огромни заплати, са съдиите. Съдиите имат много добри доходи.
Всички те имат много, като ако им погледнете там, имуществата много са добре осигурени, защото те от години получават огромни заплати. Би ли трябвало по това да означава, че съдебната система работи независимо? Би трябвало. Само, че се оказа, че има огромно количество съдии, които не работят независимо. Въпреки, че би трябвало съвременното общество да им решило проблема. Тоест, какво казвам? Нашия проблем не е в законодателството в много голямата част от случаите. Нашето законодателство в много случаи е европейско или много близко до европейско. Това, което ни е проблем, е хората. И това, че всъщност от най-малки до най-големи българите са много склонни да взимат подкупи и, за съжаление, на високите места на властта има доста хора, които продължават да го правят. И това е, защото това е народна психология, защото им го позволяваме. Това, да кажем, е глобалната картина. Ако влезем в детайлите в законодателната власт, моля ви за бърз отговор, ще ни свърши ли работа едно мнозинство в следващ парламент, за да се върви през законодателни инициативи към реформиране на правораздавателната система? Ще ни свърши, ако мнозинството не е това. Докато тези партии, които виждаме в момента, съществуват на власт, те ще водят само надолу, защото те нямат интерес да направят преструктуриране. Трябва коренно обръщане на системата, която аз не виждам как ще стане на тези избори. Може в някакво бъдеще да стане, но на тези избори не виждам как се получи. Моля ви да продължим разговора си след много кратка пауза, защото имаме вече изявление на влизане в парламента. Кирил Петков, доколкото разбрах, Рамадан Аталай и Цончо Ганев, ППДБ, Движението за права и свободи, щях да кажа, Рамадан Аталай вече е независим, така изключен от групата на Движението за права и свободи, която се оглавява от Делян Пеевски, и Цончо Ганев от Възраждане. Да ги чуем и ще коментираме с вас. Чакаме голямата новина от Има такъв народ. 11:30, това разбрахме, ще дадат брифинг. Иначе с Антон Кутев продължаваме нашия разговор. Тук, господин Кутев, чухме и Кирил Петков, смениха Калин 1 с Калин 2, Калин Стоянов 1 с Калин Стоянов 2. Как ви звучат? И Рамадан Аталай, между другото, също беше. Той е лаконичен, не каза нещо, кой знае какво, но да, очевидно си продължават и там процесите. Те нищо не се е променил в този случай. Продължава това, което сме очаквали сега. Наистина, Рамадан Аталай беше прав в едно, че трябва да им дадем време, за да видим какво ще направят и тогава да даваме оценки. Сега аз мога да изразя своите съмнения, колебания или подозрения, но така или иначе време, за да видим какво ще направят, им трябва. Пак казвам, проблема на досегашното правителство на Главчев беше самия Главчев в най-голяма степен. Дано да си направил полките и да може нещата да тръгнат по-добре, защото практически всички имаме нужда в момента от смислено управление. Тоест аз наистина се надявам, а и всички българи, че най-накрая нещо ще се случи. В смисъл, какво трябва да се случи, дори за 3 месеца? Абе, трябва ни нормалност, трябва ни поглед в бъдещето и елементарен професионализъм. Тоест някой, който стои на върха на държавата, а министър-председател е точно такъв. Тоест, в момента, в който ти станеш министър-председател, ти вече си влезъл в историята. Единственото, което остава да определиш, добро или лошо ще влезеш. Главче вече е влезъл в историята. Въпросът е как ще излезе от нея от тук нататък. А за да излезе от нея като хората, трябва просто да даде на хората ясната надежда, че има изход. Че има хора, които знаят какво правят, че има хора, които защитават гражданските интереси и че те просто ще ги издадат напред. Това, между другото, е много лесно за служебен министър. Защото той веднъж станал служебен министър-председател, той вече не зависи от никой. Би трябвало самия той да е независим, защото той не очаква след... Ако е логично и ако е нормално, това, като не очаква следващ мандат, той не очаква... Народното събрание не може кратък, да го свали... Обикновено. Да, така че той има всички шанси. Аз затова преди това за Кожарева бях казал, че тя може да стане месия. Всеки служебен министър може да стане месия, ако има акъла и знае как да го направи и ако иска да го направи. Проблема на Главче до сега беше, че не знаеше как. Ако се е научил за тия 3 месеца, което мене много би ме очудило, но това ще му даде шанс да свърши смислени неща при следващите месеца. Какво следва обаче след тези 3 месеца и с това да сложим финала? Пак избори, 27 октомври, ще минат и тези избори. Какво от това? Ами ако парламента не се разбута така здраво, което аз не вярвам, че ще стане, напротив ще покаже повече от същото и повече умора и повече проблеми, ще влезем в едно... Дори да се състави правителство, ще стане много трудно, но да се създадеше някаква сглобка, която ще умори още повече процеса. Тоест накрая ще стигнем рано или късно, в близките 1-2 години, ние ще стигнем до пълно пренареждане на партийната система. Ако то стане смислено от хора, които знаят как това е шанс за България. Най-вероятно обаче да стане в обратната посока, да стигнем до разпад и да стигнем накрая до ексцесии от някакъв вид.
Просто по този начин, по който ние в момента съществуваме с тези партии, не може да се продължи. Но ще има тежки промени. Възможно ли е някакъв вид мнозинство? Ето Борисов преди няколко дни на 23 август каза, намерили съратници за нашите идеи, няма да се интересувам кои са. Пеевски, Доган, а коя Костадинов. А неговата идея, че аз някакси не мога да определя по неговите ясно. Политики. Това го е заявил, когато скицираше, а не, това е в Свищов. Но да, всъщност тогава мисля, че скицираше. Ако идеята е, че Борисов трябва да е на вас, защото аз не знам кои са другите идеи, които той защитава по начина, по който би трябвало да го прави. Тоест тук въпросът отдавна вече е преминал в това, защитаваме ли идеите и не идеите, интересите на гражданите. Пак казвам, интересите граждани са ясно определени. Здравеопазване, образование и социална политика. Бизнесът да върви. Това са идеите. Не да им ги взимаме на шамар бизнесите, не да изнудваме фирмите да си ги продават на той и на ония дебел тънък или къвто е бе там. Въпросът е това може ли да се направи. За съжаление, ГЕРБ беше и Борисов беше 12 години министър-председател. И то не само, че не вървеше в правилната посока, а в обратната. Как ще ги убедиш в момента, ще го направиш по друг начин? По същия начин са всички други играчи в момента. Партийната система трябва да се промени изцяло. И ако не се промени изцяло, ще вървим само надолу. А кога се промени? Няма да е на ти избори, очевидно. Кога ще стане, зависи от много фактори. Факт обаче, че тези, които в момента населяват офисите на партийните централи, не стават. Новия политически субект, който да дойде от президентството като хипотеза, която вече години, между другото, обсъждаме сега последните месеци, сякаш още по-интензивно, стои ли все още на дневен ред? Виждаме президента, че доста така активно заема позиции, то доста категорични. Не, според мен очевидно не стои. Напротив, президента недвусмислено вече показва, че той поне на този етап няма да прави проект, освен ако не му се наложи, а за сега не му се налага. Той си иска, има президентски мандат, който има още 3 години, ако се налъжа, така че... Съмнявате се да прекрати предсрочно президентския си мандат и да слезе на политическия терен. Проблема е друг обаче, че ако не го направи президент, ще го направи друг. Тоест, дали популист, това е големия въпрос. Има ли кой? На тези избори не, но следващите се появи. Въпросът е дали ще бъде популист или ще бъде смислен човек. Ако има някой смислен, който наистина може да промени нещата, би било страхотно, въпреки че аз не виждам такъв. И в България трудно виреят такива. Ние си падаме по популистите, ние искаме лесното решение, някой да ни оправи. Ние не търсим начин да си решим самите проблеми. Да. Благодаря ви, господин Кутев, за този разговор. Докато ми отговаряхте на последния въпрос, колегите пуснаха кадри с състава на служебния кабинет. Част министрите вече се придвижват към сградата на парламента в района триъгълника на властта. Виждаме ги и в момента. А междувременно Даниел Митов от ГЕРБ също е говорил на влизане в сградата на парламента. Предлагам да го чуем. На вас ви благодаря за този разговор и ще ви очаквам отново. Бъде интересно да видим какво ще се случи следващите 2 месеца предизборна кампания, какво ще отредят българските граждани. Вече с оглед на резултатите ще ви поканим отново, за да разискваме възможните комбинации. Защото все още е твърде рано и трябва да хващаме някаква стъклена топка тук и да се превръщаме в гадатели, което не е много добра идея. Благодаря. Благодаря ви. Даниел Митов сега от